Здравейте! Сега ще ви представя Parkside Digital Hot Air Gun, или така наречения пистолет за горещ въздух, дигитален, с дисплей, чрез който може да си настройвате лесно температурата. Моделът е PHLGD 2000B4, консумирана мощност от 2000 W, температурен диапазон от 50 до 650 градуса по Целзий, въздушен поток от 150 до 500 литра в минута. Включени са и 4 различни приставки, както и 4 метра кабел като дължина, освен 3 години гаранция, които дава производителя. Използваме в кутията. Това са приставчиците. Това е пистолета, както и опътването. Бутон за включване и изключване, бутон за повишаване на температурата, понижаване на температурата, съответно понижаване на въздушната струя и повишаване на въздушната струя, LCD дисплеят. Това е 4 метра кабел с европейски накрайник. Изглежда солиден и лек, удобен за хващане. Между другото, може да бъде поставен и така, работейки. Накрайник номер 1, който насочва струята в определена посока. Накрайник номер 2, който е шпатула за стържане. Накрайник номер 3. Ето така наречения накрайник за барбекю. Може да се запалите барбекю. Какво ще се случи? Намаляваме, повишаваме въздушната струя, а от тук температурата. Включваме на втора, съответно когато е загряло до подходяща температура. Когато достигне 100 градуса, светло в зелено. Виждате ли? Да кажем, искаме 150 градуса. Когато ги достигне, светло в зелено. Искаме да намалим на 100. Готово. Следващото хубаво и интересно нещо, което искам да споделя е, ако имаме, да кажем сме на 280, ще го нагласили. След като ги достигне и решим да изключим, автоматично ще смъкне температурата до подходящата, за да не грее и ще се спре само. Приятна работа!